началната страница на сайта имаме информация за предстоящи игри и също така за минали игри. В тези два раздела, вие, влизайки навътре в тях, вие ще може да видите всичко, което може да ви потрябва като информация за една предстояща игра, защото въпросният стремящ се да бъде като организатор на тази, той ще е предоставил предварително по определен списък въпроси, той ще е дал тази информация, ние ще сме въвели и вие всеки път ще получавате пълната, минимална, но достатъчно и задължителна информация. Тръгвайки на една игра, как казвам, идеята е вие да знаете какво ви чака там. В другия раздел от минали игри ще бъде цялата статистика от това какво се е случвало на тези игри. Копията от протоколите, които ние ще получаваме и ще въвеждаме в сайта и откъдето ще се генерират вашите показатели, всъщност ще бъдат сканирани и като едни документи, едно към едно, както е писано, граскано и каквото и да е било абсолютно автентично, вие ще можете да го видите. Нищо не искаме да остава недоразбрано, недоизяснено и неясно защо така, как така, ние така в тази игра, другите иначе. Цялата тая нагледност, която се опитваме да ви дадем и организираност, цели за това да знаете, че нещата са под контрол и те са с единен стандарт за всички. Само да кажа, че ако има някакви промени в тия протоколи, те ще бъдат сканирани не случайно, ако има някакви промени в тия протоколи, те ще бъдат промени срещу писано защо са направени. Това ще е едно изискване към организаторите, че ако има нещо задраствано или поправено, ще трябва да има текст, да продължаваш обяснителна записка за това, защо се е наложила тази промяна. Имаме един календар, който е замислен по много удобен начин, поне според нас. Тук в момента, в който се появят набелязани игри някъде, по някое време, те ще бъдат отбелязани като символи в него. Отваряйки тази заглавна страница, вие веднага ще получите цяла набор от необходима информация да се ориентирате какво се случва в момента в Мисо Сигнал. Ще видите, при един бърз поглед ще видите какво предстои най-близко като дата, защото това е най-близката дата, която предстои. Ще видите дали някой отбор търси играчи. Ще видите също така кои са свободните играчи, които търсят свои отбори. А тук, набелязвайки дата в календара и влизайки по-напред в този профил, бих искал да покажем картата на игрите. Да, това благодаря. Вие, влизайки напред, вие ще можете да търсите за вас удобните игри по показатели, които ви устройват близост до населено място, където сте. Примерно, дали някой ваш любим организатор не е пуснал игра, или по някоя дата, която, примерно, знаете, че ви е свободен еди кой си уикенд и вие можете да отделите време за това, може просто да чукнете дата и да видите къде и какво има като събитие, организирано около това нещо. На тази карта на България, която са отбелязани повечето по-големи градове, те ще се... но това са градове, където знаем, че се развива пейнтбол. На всички места, където ще изникнат нови дестинации, ще бъдат добавени. В зелено, примерно, ще свети точка, когато, примерно, е обявена игра в Плевен и тя предстои. И на всичко отгоре за нея има още свободни места. Защото капацитета, както разбирате, на един такъв формат не може да е безкрайен. Ние самите не го знаем къде е капацитета в момента, имаме някакви предположения, но не може, примерно, да дойдат 20 отбора и в рамките на един ден да изиграят 40 игри. Разбирате също така, че има неща, които не мога да ги обхванем в момента, докато не стартираме да играем по правилата и по тези идеи, но също така искам да ви уверя, че имаме намерението, след като изиграем един сезон Живот и здраве, ако всичко тръгне и ние успеем да изиграем сега един сезон с хикс на брой игри, можем тук, ще се постараем естествено, тук в същата тази база да направим едно закриване на сезона, където да имаме дискусия за това на къде и как да разместиме нещата в нашата организация, за да може, ако има нещо, което куца и което така не дава очакваните резултати,
да бъде коригирано и евентуално следващата година да прочете още по-главно. Ако в някоя игра, където е обявена, местата са запълнени, съответно точката ще бъде червена. Ще знаете, че там има игра, но просто няма свободни места. Нещо пропускаме важно. Как ще се задуши, брат? Дайте му свободно да човек дише. Това е обучен. Той е ден тренира. От 3 дена за дядка. Сложи с това тук. В зависимост от това на коя роля е акцентирано за дадения ден, ще имаме такива контести. И ще, нали, по тия статистики ние много лесно можем да разберем, да кажем, днеска, нали, така е направен сценарий, така е структуриран, че се дава много голяма важност на снайпериста. Той трябва да свърши нещо, значи има един страшно лош човек, който трябва да бъде страшно се стреля. И това трябва да го направи на снайперист, оттам нататък целият ден. И по това на всяка цена, и по много, нали, с критика, защото. И от тази гледна точка, вече като обърнем всички тия неща към този снайперист, казваме, че за този ден ще има и една такава награда за най-добър снайперист, понеже, нали, върху него, така не че върху тази роля са прожекторите. Имаме начин, който от този протокол, който сме адаптирали, веднага излиза всъщност кой е този най-добър снайперист и то не по, нали, такива качества като облекло, колко му дълга цвета или някакви неща. Само като показания, кога се справил, по какъв начин така. Колко време преди края, защото това също ще... Да. Там нататък имаме едни, нали, такива по-малки награди, които се трупат доста по-лесно. Те имат такива, примерно, ето да кажем на Leadership Award. Тя изисква да са изпълнени 2 мисии, нали, за деня на този лидер. Там нататък това показва, че 100% от тия текущи мисии, които вие сте направили, вие сте ги изпълнили. Какво по-добро това да получите награда за това, че имате 100% успеваемост в ролята на един такъв лидер. И вече на последно място, това са най-трудните за изкарване награди. Не знам дали... Да, иначе има ни медали. Които не знаме къде сме ги качили. Да. Малко знае каква трябва, но ги има. Работите с програмисти. Аз бях по-нагоре, че пише медали на силно тинк на секция, защото по-нагоре в текст пише медали, знае по-нагоре. След това търсиха малко. Просто сигурно тинк. Така или иначе самата критика не е толкова важна. Тия медали се дават изключително за абсолютен, нали, професионализъм. Значи те се дават преди такива условия. Трябва да се направят. Медалите най-трудно ще се печелят. Да, 75, нали, защото те дрънкат и... Те казват, защото тази май няма много да спечели. Ще могат да си печелят, но ще изискват наистина много... Имаме цяла година преди да се наложи да ги даваме. Тогава ще... Приоритети на работа. Те са за много специални умения, така че, нали, те ще показват специално умения, специално отношение към самия формат. Това е един човек, достатъчно на качествено материал, за да може, като се прави, нали, като се опитва да се направят тия неща, те ще се стиковат и леко по леко ще дават тия качества с времето. Аз в едно такова заключение искам да кажа, защото не знам как се времето плане. Да, айде да свърши точно на време, не почне на време. Като край искам да кажа, ние създавахме този вестник. Но този вестник, сега, нали, сме направили пълен, за да се вижда, но този вестник е празен. Какво ще пише в този вестник, зависи от всички от вас, дето сме тук. И ние, и вие. Зависи от това какви хора ще влязат вътре в него, по какъв начин ще се отнесат към него и това е. Значи, това, което пише във вестниците в България, не е дело на журналиста. То е дело на всички нас.